Извини се, че Здравейте! Това е втория епизод. И днес ще си довършваме на работата тук. В предишния епизод видяхте дънжените. Да, и забрави да кажеш нещо. Не бе, това не е важно. Още. Тук се е едно като филм. Като че ли по филмите казват чао. Да извинявам се, че не ви казах движене в предишния епизод. Просто забравих. Тук сложихме честа, както ви казах. Ще предвид, че клипа спря внезапно. Да, клипа спря от незнайна си причина. Ама какво да се прави? Какъв е живота? Строг. Сега клиповете са по 10 минути. Всеки епизод ще е максимум 10 минути, защото програмата не ми позволява да правя повече. Написвайте го в коментарите. Ама не казвайте, че аз съм казал. Ей, буклук, мутни малко. Кажи бе, стига, че съм Има би, бе. Мале, трябва ми много храна, като никой Значи- мизерник съм. Окей, ела да видиш какво имаме от дънжена. Ако ме интересува, първо ми трябва да се нахрана, бе. Да видиш какво от дънжена сме взели. После ще видя, бе. Тук долу, от вече сте поставиш. Чакай малко, бе. Чакай, че съм... Окей, аз взимам едно такова. Ще умра. Стамусито. Тът оставам. Няма никаква манджа на майка. Ясно. Да си направим една ферма, да, покупай малко заедно. Имам 3 айрон. Трябва да направи една куфа, бе. Имаме кофа, бе. Две кофи имаме от дънжена. Дай ми. В честа имаш една. Една на тебе, една на мене. Що ли си казал? Аз викам да направя железна кивка. Не бе, не си струва. Защо? Бе, бегай, не си струва. Ти тъпли си, бе, брат. Ей, буклук! Кажи ма, букурко. Тихо. Защо? Въй. Ще да взема крафтинг тейбъла и това. Ето тук мисля да направя една ферма. Аз взема 2 крафтинг тейбъла. Не, долу ще е фермата. Седно. Долу ще си ми работите. Ето тук си направил си има източник. Супер. Окей, аз качвам печката. Не трябва да са хаба направо да правя източници. Ето тук мисля да решим на фермичката. Къде искаш да се вземи? Мамка му дева. Забрави да взема това. Семената. Тук ще е мината, не, тук нищо не. Снимаш клип. И ко ме интересува, бе, като се гнерваш, ако съм. Окей. Написайте го в коментарите, ама не съм ви казал аз. Бе, педерас. Какво ми викаш, бе? Ко ми трябваше сега? Да, семенцата. Аз имам 10 минути. Ти имаш ли бомбил? Не имам 10 минути. Имам 5 кокъл. Дай ми ги, че ми трябва много. След малко чакай. Гелот. Чупита, то хашиш така. Тая манджа. Добре, 11 семена ще ма нахранят. Туп, анимация ще правя сега. Пак! Ори, на едно сърце съм. О, тук има овца, бе. Чек тук има. Кукушка. Пазиха, бе. Имам още 2. Майка ти стара! Ари, готово. Гей. Не е лошо да го досадиш. Нямам семен. Имам, бе. Още колко имаш? 8. Ми ги дай. Ще му си сера в главата. Ти бе, на едно сърце съм. Верно, сори. Турче, ти трябва. Аз имам 61. На мен аз имам спокойно, не ми трябва. Окей. Мамка ти дева.
Извинявайте за псовнята. Дай един спил с теб, ако имаш. Чакай, бе, аз съм умрял от глад, бе. Не разбираш ли, бе, ей? Не. Трябва да разбереш. А, Бе, не го барай, той пиленце ще ми трябва. какво пиле, бе? Имам пиле. Дай ни леп, хлеб. Не го барай, моля ти се. Дай ми го, бе. Ето. Свалихте го. Дай такова ся. Имаш ли жито? Не. Имам само две. Дай ми го. Дай ми едно, бе. Дай ми го, аз съм умрял от глад. Дай ми го. Човек, аз съм на сърце. На ти го, бе, хуй. Бе, пишко. Аз съм пишка. Не си като тебе. Ще ти викаме пишки. Аре, педерас. Аре, бе, гейлът. Малко си. Та да във Докато си махнал крафтинг тейбъла, тук ще ни трябва, бе, буклук. Слиш нов. Аз тям купа. Чукопа. И аз идвам. Айде, бе. Къде е мината, бе? Тук. Уи. Той изкачим планината. Какво си правил ти, бе? Нищо. Тук не гледам Верно е, пещерата. Тук е пещерата. Къде, бе? Тук долу. Аре, да копавам. Ама свършва. На едно място свършва. Абе, ти винаги като виж край на пещера, копавай най-малко 5 блокчета и ще намериш друг. Ей, че да умра, бе. Копай малко напред, ще можеш да имаш. Денче, бе. Видя ли, бе, хуй? Това номер го знам от как е създадена Майнкрафт. Въй, гледай колко яко някакво криличкото. Бегай! Бегай, ще го убия. Кучката мръсна. Аба. Да. Погледни към мене. И сега изчакай да взема айрон. Винаги гледай по диагонал. Почти винаги. И нагоре също. Или надолу. Ти да не си пуснал екстрей, бе. Не. Човек, погледни ме. Тук продължава. Ела малко, бе! Какво, бе, гей? Виж! Марихуана. Расте навсякъде. Дай малко И торч. свършва. Мах, майна. Свършва, няма смисъл. Бах ти пещерата. На мен ми Момиче. трябваше кабелстон. Тук може да го направим като изход и горе да се качваме. Това ще е много яко. Прави го, мен не се не... По-нататък, да. Кипа! Ако се интересувате в колко часа снимаме, сега ще ви кажа, че е 2:19 вечерта. Така ли, аз мислех, че е един. Омага съм бил на сърце и половина. Окей, я ела намерих пещера. Чакай. Ела тук горе, бе, има пещера. Чакай малко, бе. Аз съм да влизам в дълбоките вени на пещерата. Вери, може. То не. Гей. Офаре, стига толкова с екстри. Желязо. Ми се една такивка. Така. Уй, бах майна. Колко? Какво каза, ку? Не знам. Фермата не ни храни много, бе. Ще я направя по-малка. Пека по-голям. Я ще разширя сега. Детенц. Аре, чупи се, бе. И та пещера свърши. Маля човек, ако не ми е Redstone, може да направим ония бък, къде се ендерпера се телепортваш вътре в Redstone. И така. Ето се тут пещера. Не думай. Уж ли снимаш енче? Не, брат, не съм, не смея. Аз викам да си спомня нещо. Да, бе. И човека ще иска две айрон и ще направя ножици, за да постигам мишцата. Добре, аз викам. И трябва ни едно жито, брат. Ей, Да, верно. за овце. Чакай малко. Уф, аз трябва да терам скелети. Ще се набутам. Ама, не, аз съм много малко такова. Защо си ти скелети? За бон ми